Транзитна черна луна Лилит в Скорпион. Лилит изкушава, провокира и съблазнява. Нейната безплътна природа ни привлича ни с обещания за нещо, което много бихме искали да изпитаме, изживеем и опитаме. Особено когато е Скорпион. Но това, към което тя ни склонява често, не съществува или е невъзможно. Черната луна е основният сигнификатор на неосъществени и нереализирани желания, изкушения и фалшиви цели. Нейните проявления винаги включват нашите емоции, нашите чувства. Планетата, която Лилит аспектира, посочва вида на греха, който ще бъде провокиран или наблюдаван по време на транзитното действие. Реализирането на желанията Лилит обикновено не носи удовлетворение, а само подхранва и разпалва желанието. Лилит е един вид фокус на емоционална енергия. И ако тя е силна в хороскопа, то това е концентрирана емоция, която става и неконтролируема. Емоционална нужда, която успешно влиза в конфликт с здравето ни. Когато Лилит е много силна в хороскопа, нейните желания могат да се проявят в човек с такава сила, противно на разума и възпитанието, че на другите това може дори да изглежда като проява на някаква мания. Също така, черната луна допринася за материализирането на чувствените идеи и действия. Именно това я прави забележим фактор в хороскопите на креативни хора, които са обсебени от своето изкуство. Но по същата причина Лилит се изразява и в хороскопите на престъпници и унижаващи хора. Систематично фигурира и в значителна позиция в прогностиката по време на опити за самоубийство и по време на обостряне на психични и емоционални проблеми. Черната луна навлиза дълбоко в Скорпион. Може да доведе до чувство на интензивност и страст във връзките, в отношенията, зависимост, ревност и контрол. Чувствата като тези могат да се засилят. В същото време, под влиянието на черната луна, ще има изкушения, борба за власт в отношенията, манипулациите може също да възникнат в такива ситуации. В този случай здравословното общуване и поставянето на граници с този период до 20 декември, докато тя е в Скорпион, са много важни. Черната луна също има и положителен ефект в Скорпион. Тук може човек да открие вътрешната си сила, да преживее различни трансформации, които може и да му помогнат. Черната луна тук дава възможност да се изправи срещу своите тъмни черти, характера. Какво означава черната луна, Лилит в Скорпион? Дълбоки емоционални рани и травми излизат на преден план. Темите за страст и ревност стават очевидни в отношенията. Подход към поверителността и тайните. Търсене на вътрешна дълбочина. Повишено желание за емоционална независимост и свобода. Дълбоко разбиране на сексуалността и привличането. Необходимостта да се изправиш срещу вътрешния мрак
и сенките си. Характерните черти на Скорпиона са страст, мистерия, трансформация. Тази зодия е пълна с емоции, дълбочина, интуитивност, силна воля. Позициите на черната луна, този знак може да допълнително да засили тези характеристики и наистина причинявайки значителни трансформации в живота на домовете на хороскопа. Лилит е показател с кого и къде се разплащаме в този живот. Къде са ни поправителните изпити. Както и при планетите, Лилит действа съобразно своята сила в картата. Смята се, че Лилит е особено силна във водните и огнените знаци, както е сега в Скорпион. Нейните транзити не са особено осезателни, когато Лилит е силна в хороскопа. Затова на първо място е необходимо да се определи нейния кармичен статус, доколко силни ще са изпитанията й. Лилит е силна, когато е активирана чрез аспекти. Ако Лилит е слабо аспектирана, разбира се, че в транзити тя не ще се усеща осезателно, но ако това е една силно натоварена точка в хороскопа, да се игнорират нейните преминавания през планетите и ъглите е доста голям пропуск. Всички аспекти, както и при планетите, най-силен съвпадат. Както в рождената карта, така и в транзитната карта. По-особено внимание трябва да се обръщат на транзитните аспекти на Лилит към лунните възли. Съчетанието на тези два кармични фактора сочи за моменти, когато плащаме своите дългове. Тогава е необходимо да проявяваме повече умереност, вместо да се противим и възмущаваме на обстоятелствата. Да сме благодарни, че имаме възможност да отдадем дължимото. Ако по време на такъв транзит загубим нещо или някого, възстановили сме баланса, който преди време е бил нарушен от самите нас. Освен през планетите и възлите, би следвало да се проследява и влизането на Лилит в домовете. Не е задължително Лилит да е свързан с негативни събития. Но това е един много точен барометър за това колко сме отработили и изплатили дълговете си. Колкото е по-болезно събитието, толкова по-голяма част от кармата плаща. Липсата на болка означава, че сме отработили ситуацията. Но съдбата няма да закъснее да ни провери при следващия транзит на Лилит. Възвръщането на Лилит на своето рождено място става на всеки 9 години. А транзита на Лилит е 9 месеца, т.е. от днес 28 до 20 декември 2025 година. Дните на точното възвръщане са възлов момент в живота. Особено на тези, които имат луна в Лилит, черна луна, Лилит в Скорпион. Този момент в живота, в който приключват един кармичен цикъл. Затова тогава може да има най-сериозни разплащания. Тогава може да видим кои са изкушенията, които са ни завлекли толкова много и са ни извадили от пътя. Транзитът на черната луна Лилит към Слънцето дава изпитания за вашето честолюбие и гордост, особено ако имате съвпад. Лишава от вдъхновение, натрапчиво състояние
Чувствате се неуважаван от другите. Влиянието на Лилит над Слънцето не позволява на човека да чуе гласа на своя висшето аз. Духът, Слънцето, изпада под влияние на тъмни сили, губи връзка с слънчевия си център. Егоистичното аз може да започне да доминира върху психическата природа на човека. Може да е завладян от натрапчиво желание да наложи волята си и да страда от това. Загуба на интерес към живота. Транзитната луна Лилит, Скорпион, ако има съвпад с вашата луна в Скорпион, прекомерна емоционалност, болезнена сензитивност, повишена е предразположеността към негативни и патологични състояния на психиката. Изключително затруднена адаптация и непластичност, емоционална неравновесеност и превес на инстинктивната природа. Прекомерна внушаемост и приемане на негативни въздействия. По-голяма обидчивост от обикновеното, усложнения в отношенията с майката и с жените. Прекомерната загриженост за другите води до разочарование и емоционално отдръпване. Ако транзитната луна Лилит в Скорпион има съвпад или квадратура към вашия Меркурий, дава натрапчиви мисли, усилва контактите и хаоса в мисленето, може да пострадате от източник, който изкривява информацията, или вие да се намирате в състояние, което пречи на вярното четене на информацията. Съществуват предпоставки да сте далеч от истината. Отчаяното търсене на информация по време на аспекта няма да се окаже спасителния пояс. Необходимо е да се предпазвате, да не станете жертва на дезинформация или проводник на лъжлива информация. Някакви дреболии ще са способни да ви извадят извън форма, да загубите контрол над мислите си и приказките си. Ако черната луна Лилит има аспект към Венера, съвпад, опозиция, квадратура, т.е. нехармонични аспекти, всякакви злоупотреби, прекалявания с удоволствията, фатални влюбвания, голяма разточителност, изкушение от земните съкровища, земната красота, прекомерна привързаност и зависимост от формата и на външния вид, маникална ревност и стремеж към притежание. Много се затруднява изборът и съществува предпоставка от проява на вкус към фалшивите ценности. Провокират се проблеми с взимането и даването. Ако има аспект към Марс, изкривява мотивацията, трудно овладяване на страста, склонност към безразсъдни пагубни действия, действия извън контрол, прекалена ангажираност с нещо и натрапчива трескава деятелност могат да ви отдалечат от правилните начини за владеене на ситуацията. Към Юпитер сложна ситуация ще ви накара вашата необходимост от уважение и зачитане на достиженията ви. Асоциалност или прекалена ангажираност с обществени мероприятия. Може да се наблюдават и двете крайности на проявлението на Юпитер. Прекалена щедрост или липса на щедрост. Болезнени състояния, свързани с собствените убеждения и собствената правота. Изкривяване на моралните и етичните норми. Ако черната луна в Скорпион има аспект към Сатурн, съвпад, опозиция, квадратура, изкривява се усещането за време. Все пак Сатурн управлява и времето. Болезнено изживяване на несправяне с големи амбиции, неумение да се приеме
позицията на губещ и да се установи контрол над ситуацията, което се изживява много болезнено. Затвореност и необщителност, липса на гъвкавост и супер консерватизъм затрудняват постигането на целите. Човек може да се нагърби с непосилни задачи и стремежи за да покаже надежда ни, че я отговоря. Другата крайност е пък непоемане на никакви отговорности и липса на дисциплина. Черната луна в Скорпион, аспект към Уран. Неприемане на никакви норми и правила. Разбира се. Единственият правилен начин за промяна на ситуацията се смята бунтарство и анархизъм. Ограничение на свободата предизвикват голяма болка. Лекуване на прилепване към колективния морал, към колективните ценности. Приятели, колеги и единомисленици, причина за кармичната разплата. Болезнен срив на отношенията. Аспект на черната луна Лилит. Скорпион към Нептун. Пагубни илюзии. Затруднява връзката с Бога вътре в себе си. Изкривяване на молитвените състояния. Фантазиране, пристрастявания. Трудно справяне с зависимостите. Прекалено задълбочаване в страданието. Чувство за жертва. Може да се породи и пълно игнориране на материалния свят. Предразполага към интриги и влизане на много заплетени ситуации. Човек се чувства изгубен, тотално объркан, омагьосан. Необходима е голяма бдителност по време на такъв транзит, за да не станете жертва на измама. Аспект на черната луна Лилит Скорпион към Плутон. Изкривява представата за реформа. Разрешително поведение. Негативно въздействие от страна на групи, колективни и институции. Предразполага към манипулативно въздействие. Трябва много да се внимава в енергийния обмен в групата, колектива. Въвличането в окултни практики е опасно поради неправилна мотивация или недостатъчна зрелост. Предразполага към големи енергийни загуби, стигане до пагубни крайности. Натално хората, родени с черна луна или в знака на Скорпион, имат страх от загуба, защото винаги трябва да печелят. Такива хора ще дадат всичко от себе си, за да спечелят всеки спор. Трябва да разберете, че в света има не само съперничество, но и партньорство. Как влияе черната луна Лилит в Скорпион на различните нива? Поред първото ниво, когато човек следва най-долния път, така наречено, а Лилит в Скорпион дава най-силните изкушения, тогава човек става сексуален маняк, садист, престъпник. Такъв живот е всеобща омраза и всеобщо отмъщение. Такива хора имат много силно желание за черна магия. На второ ниво, когато човек върви по средния път и плаща дълговете си, той е преследван от страха, от смъртта и желанието да се самоубие. Човекът става обект на омраза и отмъщение. Привличат се престъпници, изнасилвачи, сексуални маниаци и жените и мъжете са изложени на риск от изнасилване. Живот в постоянен страх. Има опасност да попаднат в властта на мафията или да станат жертва на черна магия. Тази позиция Лилит, хората Лилит в Скорпион, се характеризират и с постоянна бдителност. Живота заплашва фатална страст или любов, която води до фатални последици.
Партньорът води до смърт. За мъжете това е среща с фатална жена. За жената пророкът във всяка форма е много привлекателен. За да избегнете всички опасности, трябва да имат магическа защита и да се научат на това. Тези хора често са принудени да имат ниско обкръжение. Наоколо има изнудвачи, тормозят ги дълго и тайно. Опасността идва от престъпници, разбойници, изнасилвачи. Има заплаха и от експлозии. Така че бъдете внимателни. Човек може да навреди на себе си и на околните в този период. В този случай се проявяват и неадекватни състояния, натрапчиви мисли, психични разстройства, които започват да контролират живота ви и да създават проблеми, както на вас, така и на семейство, на приятели, на околните. Човек започва да осъзнава влиянието на черната луна и започнете да контролирате нейните прояви. Търсете златната среда сред крайностите. Хармонизирайте си вътрешния свят. Разберете, че преминавате през страдания и чрез това преживяване пречиствате и душата си. Ако се справите в тези ситуации, вие може да помогнете и на други хора. Може да контролирате всяко влияние на черната луна. Защото вече ще знаете причината за това ваше страдание. Луната в Скорпион има най-мощната сила. Тук тя дава най-мощните изкушения, особено съблазняването на нейната сила и способността да манипулира другите. Нараства своеволието, упоритостта в постигането на целта. Ако човек иска да постигне нещо, огромната вътрешна сила на Скорпиона, която под влиянието на черната луна става смазваща, се насочва навън и помита всички препятствия по пътя си. През следващите 9 месеца всички скорпиони, телци, лъвове, водолеи от фиксиране неподвижния кръст трябва да бъдат внимателни. Всеки, който има някакви елементи, разположени в тези знаци, в хороскопа си, планети, лични планети, социални планети, висши планети, трябва да бъде внимателен. Най-вече с Слънцето, с Луната и с кармичните възли, разбира се. В зависимост от индивидуалната карма, даден човек може да се случи една или друга ситуация. Възможните негативи могат да бъдат намалени, ако не се притеснявате да трупате опит, управлявате себе си и устоявате на изкушенията. Много хора ще бъдат подложени на изпитание от обстоятелствата, но е важно през този период да не се озлобявате, а да се опитате да сложите всичко в ред, да разбиете ситуацията на детайлите и да решите всичко стъпка по стъпка.